Освен отбори на районните управления на полицията от Стара Загора, Казанлък, Караднево и Чирпан се включиха и състави на областно управление пожарна безопасност и защита на населението, ОД на МВР и селекции на териториалната дирекция на НАП, община Стара Загора и отбор на медиите. Тимовете бяха разделени в 4 групи. В полуфиналните срещи община Стара Загора победи с 5-1 отборът на първо районно управление на полицията в Стара Загора. В другия полуфинал селекцията на ОУ пожарна безопасност и защита на населението се наложи на второ районно управление с 5-1. В малкия финал съставът на второ районно управление победи първо с 6-3. В финалния матч редовното време между отборите на общината, в чието редици играе кметът Живко Тодоров и селекцията на пожарната, завършиха наравно 0-0. При изпълнение на ДУСПИ с 6-5 спечели селекцията на общината. Празникът е традиционен и много се радвам, че се получи наистина един добър футболен празник, съвсем заслужен според мен. Отбора на общината спечели, бяха най-добрия и най-стойностивия отбор. Заелите първите три места в турнира получиха купи. Надпреварата се организира със съдействието на областния съвет на Българския футболен съюз, които осигуриха реферите за събитието.